Представете си една сценка. Представете ли си я? Представяте си я. Половината хора, с които говорите, четат нещо и не го разбират. Това може да ви звучи изключително грешно, ако гледате това видео. Но реално е реалността за почти всеки втори 15 годишен в България. И това не е просто проблема с оценките в училище, това е в реалния свят, защото утре ще пораснем и не искаме да има доктори, които да не разбират какво подписват като договор. Звучи сложно, но реално изобщо не е. Функционалната неграмотност може да варира между млади и между стари. При младите по-често е когато четат нещо, но не разбират смисъла на думите зад него, а при по-възрастните може да е когато подписват договор, да не гледат какво пише на малкия текст отдолу, който да им разваля цялото преживяване. Последните данни от ПИСА, международния тест, който проведохме в България, показва, че 50 и над 53% от българските 15 годишни младежи, и аз съм на 15, by the way, в смисъл, и аз спадам към този... Не, всъщност аз май не спадам към този процент, защото те са функционално неграмотни. Повече от 53% от тях са функционално неграмотни. Но нека бъдем честни, тази ситуация не е от една година. Не е от изкуствения интелект, защото то просто се събирало и събирало и събирало от години насам. Днес ще разгледаме и трите причини, заради които става това. Първо, най-важното, училището, което дава тези дълги списъци през лятото за задължителна литература, които карат четенето да се чувства като задължение, а не като забавление, или като развлечение, или като отпускане, което както трябва да се чувства една книга. Също то не се фокусира върху желанията и интересите на децата. Няма как да ми кажеш, че една книга може да е интересна и да се хареса на абсолютно всички деца в България едновременно. Второ, родителите. Аз имам късмет майка ми да чете пред мен. Примерно баща ми го видях преди 2 дена, за първи път в живота ми го видях да чете книга. Родители, защо не четете повече пред децата си? И деца, кога последно видяхте родителите да четат пред вас? В забързаното ежедневие често посягаме към телефон вместо към книга, което е, може би, най-големия проблем. И трето, точно от това, което казах току-що, е последната и може би най-важната тема, че всички сме в капана на тези едноминутни видеа или под едноминутни видеа, които създават толкова голям проблем, защото те убиват концентрацията ни. А за една хубава книга, за да я разбереш, ти трябва изключително много концентрация. Малко ви навлизам в личното пространство така. Защо аз, Аджеба, да седна да чета една книга на Достоевски или на Михаил Булгаков и да се опитвам да разбера какво се случва? То мога просто да си скролвам 50 видеа, 100 видеа, 200 видеа на ден, на час. И реално не вярвах, когато нашите ми кажаха като малък, че технологиите ни съсипват мозъка, и то наистина не е така, но в момента изключително много се интересувам от психологията и особено психологията на малките деца, защото един ден, когато съм родител, искам да знам какво се случва, как да развия това дете, да не му навредя аз самия, защото технологиите точно това правят. Те навреждат на децата, на мисленето им, на вземането им на решения. И следователно ги правят функционално неграмотни. Това е термин, който научих преди 2 дена, но в момента ми е
един от любимите. Сега, ако все още има някой, който се пита този въпрос, защо алжеба да ми пука? Защо? Защото ти, особено ако си функционално неграмотен, ще седнеш да подписваш някакъв договор и няма да разбереш какво пише и този договор може да ти съсипе живота, защото ти си го подписал. Или просто няма да можеш да си намериш нова работа. За пичовете от вас, които толкова много искат да започнат бизнес и да са велики, няма да можете да си намерите добри служители, хубави, в смисъл, които искат да работят. Защото вие, кога сте функционално неграмотни, не може да развивате нови умения бързо, достатъчно бързо, за да се адаптирате. Защото този свят в момента е едноминутно видео. А когато хората, много хора имат този проблем, става, знаете ли какво? Разпадане, криза. Защото една икономика няма как да бачка, когато повече от 50% от хората и не знаят как да следват елементарни условия. Или една демокрация няма как да просъществува, когато над 50% от гласовоподавателите и просто са функционално неграмотни и не могат да направят смислен избор. Те вярват на популизъм. Картинката може да изглежда мрачно, но винаги всеки проблем има решение. Затова сме тук да решаваме проблеми. Първо, училището да започне да се интересува от интересите на децата. Второ, промяната трябва да започне и от вкъщи. Родителите да насърчават децата си да четат повече, но не по гадния начин. Чети! Дори да е комикси, каквото и да е, стига на детето да му харесва. Всяка страница има значение. Всичко, което го кара да развива своето мислене. Трето, ние всички като общество трябва да започнем да говорим за това. Кога последно видяхте реклама на някакъв книжен фестивал? Или кога последно видяхте държавата да рекламира Деня на книгата? Могат да се рекламират казина, но това малко или много не се рекламира много. Да, вие може да сте го видели, но примерно аз, таргетираната аудитория, даже аз съм над таргетираната аудитория, защото се интересувам от това и активно търся. На мен не ми е излязло нещо такова. Смятате ли на другите какво се случва? Четенето не е старомодно решение. То е иновативно, то развива мисленето ви и ви помага да оцелеете в днешните години. То е ключа към по-добра работа, към по-добър живот, към по-добра държава. Всички видяхме, че хората искат България да има по-светло бъдеще, особено на протестите. Това се показа изключително много. Така че, нека развием културата в нашата държава малко повече. Да достигне до повече хора, които после ще я развият още повече за следващите поколения. Естествено, това няма как да стане за една година. Аз ви казвам чао, тук ще ви излезе видео, което ще ви хареса. Тук ще ви излезе да се абонирате долу в описанието ми, както винаги ми е Инстаграм за всякакви въпроси, за всякакви съобщения, както и коментарите съществуват. Стойте грамотни, четете и да бъдем функционални.